братя и сестри, чувам в момента на делото за втората инстанция за свинските опашки, за залавянето на нелегалните мигранти на границата. И чувам се аз към съда и какво да гледам? Някой страхливец е нарязал гумите на джипа, с който ходим на границата да ловим мигранти. Защото е такъв голям страхливец, толкова е бързал, че само леко ги е коцнал и сега днеска ще им да ги залепим. Отзад в багажника имам 3 нови гуми. Това е 100% едни трафиканти от Медия Рудник, на които им фанахме една много приятна група миналата седмица и които сега лично ще бъдат фанати и вързани с свински опашки. Някои ще кажат, че може да е той е ненормални, където рит на бабата, но това не е така, защото имахме хора, които стояха цяла вечер пред тях и той не е излизал. Така че това е 100% едни трафиканти канал G от Медия Рудник, на които им хванахме им една много добра, сериозна група и им обещавам, че още днеска ще бъде оправен джипа, залепен и до вечера ще бъдат тимарени, хванати и вързани с свински опашки, унижени брутално, както си заслужават. Така, защото толкова са страхливи, толкова са бързали. Направили по една лека цепчица от бързане, защото са толкова страхливи горките. И драснали, защото вчера не си оставих джипа в гараж. Но това не е пречка дори. За мен специално. Дори ма амбицира. Сега само да им кажа 5-6 приказки на тия смешници. Сега лично тях, не групата им, сега те ще бъдат фанати, вързани с свински опашки, съблечени чисто голи и заостанени в някой гора близо до границата. Въобще имам достатъчно пари, не само да си купя нови гуми, не само да си купя нов джип, мога да си купя 20 джипа, ако реша. И ще стоя постоянно пред тях, ще ги ловя, ще ги дера и абсолютно нищо не може да ме спре. Това е една смешна, страхлива акция на рязане на гуми. Това трябва да си доста страхлива жена, да ходиш да режеш гумите на хората. Искам да им кажа, че ще ги изкъртя направо. Тая днеска тръгвам да търся от камерите тук, от улицата. Там има камери, там има камери, там, там и там. И като ги видя кои са, да си слагат памперсите, защото и те няма да могат да ги оправят. Хубавото ми джипче, още днеска ще бъде в ход и утре ще бъде на границата. Ще хвани тези мишоци и ще ги изнасили в гората.